спокойно, приятел. Няма да позволя да ти се случи нещо. Обещавам. О, стига де, тате! Сериозно? Добре. Без резки движения. Кой си ти? Крадецът на дракони? А, драго кръворък? Изобщо разбираш ли какво казвам? Без зъб! О, спокойно, спокойно, спокойно. И аз се радвам да те видя. Наистина много се притесних. Години? Как е възможно? А, трябва ли да ви познавам? Не, ти беше бебе. Но една майка не забравя.
Ела.